Работим с години с фирма Euralis. Доста опити сме правили, особено в Царевиците, където с годините се представиха много добре в сравнение с другите фирми. И пак отново тази година заложихме на 100% на тяхните хибриди. Сяхме Метод, сяхме Паради, Плато. Като всичките им хибриди се представят много добре. За в момента то се вижда и на полето. Царевицата е страхотна, зелена маса, огромни кучани. Ако е живот и здраве и приберем всичко, значи очакваме около тон. Царевицата е сята, може би към края на април някъде. Тогава всички знаят, че беше много коварна годината, страхотна суша, докато поникне. Наблюдах други царевици, които не поникнаха задружно, на фирма Euralis задружно поникнаха. След поникването започнаха едни страхотни дъждове, когато точно изметляваше и пускаше кучана, но се опраши много добре, то се вижда, видимо, че има 100% опрашване. Миналата година, при сушава година от Фарадито, имахме добив около 750 кг. И другите хибриди се представиха много добре, в сравнение с опонентите, които изкарвахме около 400-500 кг от декар царевица. И затова тези резултати, които изкарахме миналата година, ни накараха да заложим тази година 100% на фирма Euralis на хибридите.